ти. И чрез вас ще се палят стени. Започвам да ви раздвижвам последно време. Започвам да ви издигам. Започвам да ви дам сънища и дания, защото царството надвижава. Царството надвижава. Аз присядам в земята. Аз допускам конфликти да се слушат, защото трябва да повярват, че аз съм Господ. Аз правя всичко, за да могат хората да разберат, че аз съществувам и ми гледам за нищо, за да им търпа по името на Господа. По името на Господа. По името на Господа. И проблемите ми ще ги свършат. И има време на изцеление върху цяла България и върху вашия град. О, раба Христи от Ромадена! О, пророческо слово! Иде върху църквата. Вие се движите в пророческо слово. Започвам да изливам пророческо слово. Пророческо слово. Ще започнете да пророкувате и да виждате славата ви. Ще да знаете да са болни, хората ще издравеят. Вие имате власт и сила на тяло. Не се страхуват от него. Защото ви дам помазание. О, рапапахаше. Дух лерикен трещис. Духът на Господа говори и ви изпълва с помазанието си. О, прегасен дехитросис. Халелуя! Ти не се страхувай, дръжте здрава. Знай, че имаш небесен баща, който се грижи за теб. Всеки ден мисли за тебе. Костите на главата ви са припомене. Всеки ден съм до вас. Просто не ме усещате. От аз съм като ще усетите присъствието ми. Защото живея във вас. И ви изпълвам с познанието за мене. С славата си. Халелуя! О, Дух Лепреса! О, слава, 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 слава! Славата е за Господа! Славата е за Господа! Кажете, славата е за Господа! Халелуя! Тя е Негова слава! О, шабаракин! Ще започвам да привличам новото поколение, казва Господ. Ще довеждам семействата ми и близките ми, защото не искам да погинат. Започвам да развижвам този град. Започвам да развижвам това поколение. Вие сте ново поколение. Зато и вложих духа си вътре във вас. Отнемам каменното ви сърце тази вечер. Започвам да изливам любовта си отново върху църквата ви. Започвам да ви сплотявам. И ще живеете в единство. И църквата ще благословява. Защото вие сте мои. Вие принадлежите на мене. И никой не може да ми грабне от ръката ми, така казва Господ. Зато и дава сина си, за да живеете чрез него. Алелуя! О, алелуя! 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 Слава на тебе, Господи! Слава на тебе, Господи! О, алелуя! Благословен си ти, Отче наш. Благодарим, че изпраща слава на нас. Ние задвижваме за да чуем това от нас. И ние сме благословени. Благословени Твоя Дух. Аз няма да се примиря, докато не видя силата на Господа. Няма да се примиря, докато не видя нацията си спасена. Аз ти моля да обединиш нацията. Защото знам, че там, където е Господ, там има свобода. Хората се страхуват от Твоето присъствие и да служат на цялото сърце. Зато и след църквата да ти служиш цялото сърце. Ние покоряваме волята си на Тебе. Покоряваме се на Тебе в името на Исус. Защото тази църква е Твоя, ти си дава живота си. Халелуя! Халелуя, Бога си. Hallelujah.